Българското черноморско крайбрежие. Това е една от най-атрактивните дестинации за туризъм и регионът в България, към който проявяват голям инвестиционен интерес не само български, но и много чуждестранни компании. И докато за едни Черноморието е незабравим спомен от вълнуващата лятна ваканция, то за други, като местните общински администратори, то е мястото, където се определят приоритетите и насоките за развитие. Именно географското положение на общините в Черноморския регион обуславя техните общи интереси и общи проблеми. Затова през 1992 година 7 общини обединяват усилията си и създават Асоциацията на българските черноморски общини. Днес броят на общините членки на асоциацията се е утроил и наброява 21, разположени в 3 административни области – Варна, Бургас и Добрич, и обхваща територията от най-североизточната до най-югоизточната точка на България. Асоциацията на българските черноморски общини е неправителствена, независима, нестопанска организация с основна мисия да обедини интересите на всички черноморски общини членки в областта на икономиката, науката, екологията, туризма, културата, транспорта и да стимулира силно и ефективно местно самоуправление и активно гражданско участие в Черноморския регион. За успешното осъществяване на мисията на асоциацията красноречиво говори и вече споменатия факт, че през годините се увеличава броят на общините членки. Дейността на Асоциацията на българските черноморски общини напоследък е особено съсредоточена да носи изгода от членството за всички партньори. Основната инициатива е за подобряване на законодателството в посока на полезното партньорство между местната и централната власт. В своето развитие през годините Асоциацията на българските черноморски общини е имала различни приоритети. Днес в историята на асоциацията са записани над 200 проекта и инициативи, защитени у нас и пред европейските институции. Впечатляваща цифра. В Сдружението са убедени, че добрият проект е навременният проект. Благодарение на натрупания опит през последните години, вече всяка от черноморските общини членки в асоциацията има спечелени проекти и е създала работни екипи. С днешна дата като два от водещите приоритети за Асоциацията на българските черноморски общини могат да се определят така – туризъм и чуждестранни инвестиции. Сдружението активно участва в различни международни програми и проекти, целящи запазването на природното равновесие в Черно море, повишаването на привлекателността на региона за туристи и за чуждестранни инвеститори. В България 70% от туристическия бизнес е по Черноморието. Общините с излаз на море са с дълголетни традиции и опит в развитието на този бранш. Многобройни са възможностите за отдих по българското черноморско крайбрежие, с разнообразието от атракции, изградени хотелски и почивни бази. Природата тук е щедра на забележителности, а местата, където културното развитие и историческите събития са оставили през вековете своите следи, провокират интереса и се превръщат в места, които задължително трябва да бъдат посетени. На такива места е богата всяка една от общините членки на Асоциацията на българските черноморски общини и затова е привлекателна за туристите и гостите на България. През последните години, паралелно с стремежа да се подобряват условията и качеството на туристическите услуги, мисленето и действията се насочват по посока на възможностите за развитие на други алтернативни и високоефективни видове и форми на туризма. Освен селския туризъм,
вече има положено начало за развитие на сватбен, религиозен и винен туризъм. За Асоциацията на българските черноморски общини, развитието на туризма и решаването на общите проблеми в общините членки, свързани с този процес, е един от приоритетите в дейността на сдружението. Международното сътрудничество е традиция и цел в дейността на Асоциацията на българските черноморски общини. Общините членки са побратимени с общини от Гърция, Испания, Италия, Македония, Турция, Унгария, Русия, Молдова. Стимулира се гражданското участие в икономическия, политическия, социалния и културен диалог между гражданите и се обменя опит и добри практики между администрациите на побратимените общини. Асоциацията на българските черноморски общини реализира и международни проекти, финансирани по програма Побратимяване на градовете, чиято цел е повишаване информираността на младите хора за същността на побратимяването в контекста на Обединена Европа. Чрез интегрирана програма от обучения, практическа обмяна на опит, създаване на експертни групи, електронна база данни и електронен форум за обмен на успешни практики, проектът демонстрира как въвличането на младите хора в местното самоуправление не само допринася за европейската интеграция на местните власти, но и оптимизира ресурсния потенциал на общинските администрации. Една от последните инициативи на Асоциацията на българските черноморски общини е установяването на партньорство между Асоциацията на местните власти в Каталуния, Федерацията на общините и бизнеса от района на Барселона и Асоциацията на българските черноморски общини. Целта е каталунските и черноморските общини да си сътрудничат при усвояването на средства по европейските програми. Асоциацията на българските черноморски общини работи и ще продължава да работи за подобряване на законодателната среда, която се отнася до местните власти, като подготвя становища за промяна на съществуващото и инициира приемането на ново законодателство. През 2009 година Асоциацията на българските черноморски общини участва в общо 8 международни проекта съвместно с организации от други държави. По един от проектите, Energy 21, са отпуснати над 800 000 евро. Средствата ще се използват за разработване на специална стратегия за устойчиво енергийно развитие. Инициативата предвижда намаляване на парниковите газове в атмосферата. Водеща организация по нея е испанската провинция Хуелва в партньорство с Италия, Литва и Гърция. С по-голяма мащабност е и проектът Устойчиви енергийни общности в урбанизираните зони. Целта е да се демонстрира енергийната ефективност в исторически зони, като се запази техния културен характер. Реализацията на инициативата обхваща общините Варна и Балчик.
Резултатът, който се очаква да бъде постигнат в българските райони, е идентифицирането на общо 5 исторически сгради за енергийно обследване. Освен това ще се разработят и устойчиви технологии в обектите за намаляване на енергийното потребление и емисиите на въглероден диоксид. Финансирането се осигурява от Европейската комисия по програмата Интелигентна енергия. Водеща организация по проекта е английската Matches Agency Shrewsbury. Асоциацията на българските черноморски общини има реализирани проекти в областта на енергийната ефективност в партньорство с дружества и организации от Австрия, Испания, Германия, Ирландия за повишаване на капацитета на енергийни агенции в областта на транспорта, използването на алтернативни горива, пилотен демонстрационен модел за ветроенергиен одит и енергийни алтернативи в малки черноморски общини за промяна на начина на живот с цел рационално използване на енергията в бита. Приоритетна област остава и повишаването на прозрачността в местното самоуправление и разширяване на гражданското участие в процеса на вземане на решения. С цел подобряване компетентността, уменията и капацитета на общините за предоставяне на ефективни и качествени услуги, Асоциацията предоставя експертна техническа помощ на своите членове, организира обучителни семинари, дискусионни форуми и квалификационни курсове, както и осигурява постоянен обмен на информация и добри практики между общините членки. До момента са реализирани няколко проекта, насочени към подобряване на туристическата инфраструктура в общините и рекламиране на потенциала за развитие на алтернативни форми на туризъм в общините членки. Например, проектът за магията на побитите камъни популяризира развитието на екотуризма в общините, стопанисващи световно признатия природен феномен и допринася за устойчивото икономическо и социално-екологично развитие на местните общности. Асоциацията на българските черноморски общини е партньор и в трансевропейския проект ИДЕКВА – укрепване на регионалната идентичност на туристическите региони от Балтийско до Егейско море, в който участват 17 организации и партньори от 5 държави – Германия, България, Унгария, Чехия и Румъния. Друг важен приоритет е привличането на инвестиции. Енергийната ефективност е основен акцент за Асоциацията на българските черноморски общини. Инвестиционният интерес към общините от Черноморието е свързан с възобновяемите енергийни източници и чистата енергия – соларни батерии, вятърни паркове. Съгласно новата енергийна политика на Европейския съюз, в срок до 2020 година страните членки трябва да повишат до 20% дела на енергията от възобновяеми енергийни източници, като същевременно намалят потреблението и вредните емисии. Вече е факт подписването на споразумение между Асоциацията на българските черноморски общини и Генералната дирекция енергия и транспорт на Европейската комисия
по силата на което асоциацията се превръща в изнесен офис на Европейската комисия и ще има ангажименти да предоставя услуги и техническа помощ в качеството си на официална подкрепеща структура на Конвента на кметовете, чиято основна цел е бъдещето развитие на европейската енергийна политика. Ето защо екипът на Асоциацията на българските черноморски общини на този етап счита за свои постижения създаването на 5 постоянни експертни комисии в помощ на общините, 3 енергийни агенции във Варна, Добрич и Бургас. Гордее се с факта, че Асоциацията е учредител със статут на наблюдател на Сдружение Черноморски еврорегион и е подкрепеща структура за България към Конвента на кметовете. Признание за дейността на Асоциацията на българските черноморски общини дойде от Американската агенция за международно развитие в България, според която реформите в местното самоуправление нямаше да са възможни без регионалните асоциации, каквато е Асоциацията на българските черноморски общини. Уникално сдружение, специфичен български модел, който доказа през годините, че е успешен. Това е възможност на кметовете и на местните лидери да работят заедно, за да постигнат възможно по-добър начин да решат общите проблеми за общините, което не се прави на политическо ниво. Сдружението на черноморските общини е една от най-силните и добре управлявани асоциации на общини и това е организация, която има бъдеще.